Марго, днеска Пети ли е? Да. Пети, казваш Пети. Добре. Куче уловено ново, казваш? Добре. Така. Голям куче и домашен, нищо има такова. Да, нашийник е. Да. Това е ловен да го покажем, защото някой се търси кучето някъде. Малките кученца обаче го няма. Да, едно са изчезнали, те твърдят, че са били починали и че уж били вакцинирани, починали от паровироза. Малките кученца и останали били, 3 и 5 били избягали. Откъде са избягали? Най-интересното е, че посред нощите не могат да избягат. Куча, какво стана? Това е каркачанец, доколкото ми виждам. И доколкото имам понятие с отрязани ушие. Това куче е домашно, има си, гледай. Има си нашийник. От... В момента часа е 13:44. Днеска Пети. Имаме Пети, 11 и 14. Един успешен министър, който действа и е действал законосъобразно. Заповядайте. Заповядайте. Така, елате се подпишете и вие. Има ли управител, лекар в момента? Ма защо го гледаш него? Пусни камерата. Тя се свети много. Добре. Питам, има ли управител, лекар в момента? Питам нещо съвсем обикновено. Има. Затова ли затвори вратата? Идвайте са тук. Държа така се ли? подпише, Владимир. Да, подпиши се. Само Подпиши дъща се сега. заснема. Добър ден, госпожо. Ало? Да? Да? Към комисарите, които са получили от ПЕС. А и е безспорен авторитет. Знам, че още странкъв обаче, да, но мога да говоря. Разснимих ми това уведомление до господин Нягolов, че са дали уведомление фактически, кога ще посещават приюта, тези, които са тук. Мария Желева, Диана Начева, която е довела за от Министерството за земеделието. Къде е викала там, не знам. Така. Господин Горанов е член на ГЕР. Господин Горанов ви за пример. Прикамявам ви, тъй като до сега не сте ли допускали в първо кали да видим какъв е ремонта, и тъй като чуваме, че нещо ще се прави допълнително за зимният период и сесията е на 11 и на 12, искаме да заснемем какво е положението в първо кали. Значи, второ хали също искаме да видим, защото оттам отгоре течението е много голямо, де-факто. И трето и четвърто ще погледнем, но той пък търси по-малко кученци. Това е слепинче. Има ли? Има нещо малко. Сега знаете ли, запознати сте с правилника, вие сте се подписвали един път. Исках да кажа, че не ми е разрешено да Можете снимам. да влезете в първо хали Защо? и да снимате. Защо? Юлка, дай правилник на дамата, още веднъж се запознайте. Трябва да знаем като си къде не отиват парите, бе. Аз също Нали, искам ние да знам плащаме как така данъци няма за да ми тия се... ремонти. Правилник срещу хората. Да. Срещу клиента. Защо?
Срещу камери, срещу глас. Първо, хайде да видим как ще не спрят. Аз плащам за този ремонт. От моите данъци да бъдат парите. Изчакай, защото аз нося точно това, което те нямат. Искам да знам защо в Първокалие е забранено да се влиза. Като каква е причината? От кого е подписано? Нали? Дайте да прочета, да видя. Така, къде пише, че Първокалие ние не можем да влизаме, когато искаме да снимаме как е протекал самия ремонт и възможно ли е да се отпуснат нови пари за вънкашните, трето и четвърто кари, тъй като в момента да е зимен период на влизаме и ще стане същата история като миналата година. И тогава, ако не може да ми го покажете, ще трябва да се защитите защо не ме допускате в Първокали. Тогава пък аз ще си пусна защо влизат, нали, другите в Първокали и снимат и във второ, а ние не можем да влезем с камера да видим какво представлява ремонта, за който са дадени толкова с пари. Все пак не влизаме като НПО, нали? Не отиваме като частно лице. Освен НПО, значи тук има представител на партия. Така, има представител на НПО, има представител на на Отворен обществен съвет. Това са 3 организации, които са тук. В момент. И много държа да видя тази заповед, кого е подписана, че първо Кали не можем да стъпиме. Кой забранява? Покажете ми заповед. В това Да. Къде? в кабинета е къде? Кой е кабинет? Моля? Ще отидем да видим къде е лекарката. Добре. Той е приключен. Правилно. Така. Дейността и структурата на ОПГ са в съответствие с разпоредбите на Закона за защита на животните, наредба 41 от 10.12.2008 година за изискване към обекти, в които се отглеждат, развържат или предлагат домашни любимци с цел търговия към пансиони и приюти за животни. Правомощията и дейността на служителите, фиксирани в изброените нормативни актове, са отразени в длъжностните им характеристики. Управител на приюта е лице с висше образование, изключило договор за трудово правоотношение с кмета на община Варна. Допълвам. Така, като служител на община Варна, един служител има право на един трудов договор, не право на втори трудов договор, след като работи към общината. Тъй като тук имаме казус, който противоречи на конфликт на интереси, това ще се изясни с правната комисия. По-нататък, управител ръководи пряката дейност на служителите в ОПВК съобразно изискванията на член 44 от Закона за защита на живота. Той съобразно съществуваща структура на общинската администрация и служител на дирекция управление на сигурността и контрол на обществения ред. Управителът е пряко подчинен началника на отдел опазване на обществения ред, ОР, директор на дирекцията. Ветеринарно-медицинското обслужване на животните се осигурява от ветеринарния лекар на ОПВК или при необходимост от ветеринарно лечебно заведение, с което община Варна има сключен договор. Служители непосредствено полагащи грижа за животните, ловец, шофьор, ловец, готвач, чистач, хигиенист са напряко подчинени на управителя така. Работното време е описано за управителът от 8 до 16.30 с прекъсване за обедна почивка от 12.30 до 13 часа. Вследствие на което управителът в момента с втори трудов договор е назначен на 4 часа, несъвместимо с това, което е описано. Ветеринарни лекари и екипи за залавяне на безстопанствени животни, лятно работно време започва от 6 до 14.30, обедна почивка 30 минути. Зимно работно време започва през смяната на зимното часово време от 8 до 16.30, обедна почивка 30 минути. Готвач, чистач, хигиенист от 8 до 16.30, прекъсване за обедна почивка от 12.30 до 13 часа. Основни дейности на ОПВК-то ме интересува точно къде пише, че ние нямаме право в момента да влезем... НПО-тата, да. Да влезем. НПО-тата да влязат да видят какво се случва с животните. Допускат се тези, които са фактически работят, идват тук, снимат, правят снимки, качват видеота, влизат с първо харие, влизат второ харие. Това са НПО-то на Ивайло Василев, който е направил също организация доброволци, които идват да помагат. Следствие на тях
специално се разкриха доста големи далавери, които са ставали тук и много неща, които не са присъщи да се извършват като дейност в самия приют. Ред за посещение на външни лица в ОПБК Каменар. Достъп на външни лица на територията на ОПБК се осъществява всеки ден от 8:30 до 16, изключение на официални празници. Лицата са длъжни да информират управител на ОПБК или упълномощен от него лице за целта на посещението. Ние го направихме. Представителите на юридическите лица са длъжни да представят актуални документи за принадлежността си към съответната организация. Отдавна съм го представила и имат го от Министерството, и тук съм го представила, и в общината го имат, много добре знаят, че съм регистрирана в Министерството на правосъдието като председател на Сдружение Грамада, така, която е заложен Закон за защита на животните. Така, управител на ОПБК или упълномощено от него лице води регистър на лицата, посетили приюта. По време на престоя си приюта посетители са придружавани служител на същия. Свободният достъп на граждани в ОПБК е в рамките на 6 часа дневно в установено работно време по член 2 от настоящия правилник, както и в един от почивните дни, събота или неделя. Определението на почивен ден става в зависимост от входираното деловодство на община Варна искане за провеждане на мероприятия животни не по-късно от 5 дни предварително. С цел осигуряване на нормално протичане на работния процес, определеното време за индивидуалния престой на външни лица е до 30 минути. При определени обстоятелства, свързани с безопасността и спокойствието на животните, управителят на приюта и ветеринарния лекар могат да разрешат по-дълъг престой, но не повече от 60 минути индивидуално за лице или група лица. Броят на посетителите ни трябва да надхвърля 4 човека в рамките на утвърдения достъп от 30 минути. Изключение е точка 8 за случаите при проверка от контролен орган ОДБХ или други, които се придружават представители на НПО, осъществяващи обществен контрол съгласно разпоредбите на Закона за защита на животните. Външните лица отговарят за безопасността на кучетата, както и за собствената си безопасност. Ред за посещение на външни лица, желаящи да полагат доброволен труд или доброволци. Достъп на доброволци на територията на ОПБК се осъществява всеки ден, работен ден от 13:30 до 16 часа. Достъпът на доброволци в приюта през празнични и почивни дни се допуска само в случаите на предварително организирани и разрешени от общината искани за провеждане на мероприятия. Управител на ОПБК или упълномощено от него лице води регистър на лицата, посетили приюта. Управител на ОПБК или упълномощено от него лице провежда инструктаж по безопасност. Управител на ОПБК или упълномощено лице определя дейността, в която доброволец може да окаже съдействие. Доброволецът работи съвместно с служителите на приюта. Броят на доброволците към определен момент не трябва да надхвърля 10 човека. Така, тук става въпрос доброволец. Допълнителни правила. Много ме интересува и тези допълни. Забранява се правенето на снимки и видеофилми на територията на ОПБК без разрешение на секретар или на сървния заместник кмет или директор на дирекция и канцелария на кмета, за което се уведомява управителя на приюта. При наличие на лице, нарушаващо правилника за вътрешния ред и организация на работа в ОПБК, се подава сигнал до общинска полиция и съответно районно полицейско управление за оказване на съдействие. Сега ще искат полиция да дойде, защото има камера. Добре. Назначено за състояние на болни, на ранени, оперирани животни се осъществява единствено с разрешение на ветеринарния лекар под негов надзор. Същият определя броят на външни лица, участващи в оглед на животни, сънени в карието. Цел осигуряване на безопасността на гражданите и служители на ОПБК, както и нормално протичане на работно време, не се допуска престой на външни лица при извършване на основни дейности. Така, сега, аз звъня сега в момента на кмета. Значи, ако имаш Марго снимки правиш, викат полиция, разбра ли? Да, нека да извика полиция, тя вече го направи Кучета, 3 пъти. да си снела... Нека да извика полиция, нека в да се немило обади. си спаднали, Сега викат аз ще полиция. звъня на кмета. Има нов документ. И говорим за това какво е направено и какви пари искат допълнително. Защото не ни допускат да видим фактически за какво Нека става. първо да влезем вътре, Марго, тогава ще го искаш кмет. Като викат полиция. Не ди още нищо не е станало. Не, аз искам само да попитам. Още нищо не е станало. Защо на Ивайло Василев? Да влезем вътре да видим дали ще ни забранят. Тя няма да разреши. Не виждаш ли, тя сега вече е наредила с Дай, не ди занимава кмета в момента. Да видим сега какво е станало с ремонта. Така. Значи искаме да видим тогава само с ремонта, ще за да кмет. видим дали трябва да се отпускат други Като пари ти за... сложат белезниците, ще се Така. оплачеш на кмет. Дай сега. Ами, нека да видя сега какво се... Ето е най-важната и нова точка, която е заради нас. И нашата камера.